Ама не мога да стигна на край, кой трябва да спусна стрелата, бе. Пусна стрелата надолу. Горната стрела е пусни надолу. Пусни стрела. Това е. Приема нивелир по това работа. Следвай. Хвърли ми горе, хвърли му още. Малко. Моя камъните да легне. Дай, вече, замразил съм го. Е, така. Милене, задържи малко. Фърли камъни, стига толкова бетон. Тодоре го виж там дали е в линия. Това, Милене, към оградата малко искам. Още.